Здравейте! Днес ще ви представим един уникален продукт, който ще направи почистването на вашия дом лесно, бързо и безпроблемно. Говорим за иновативна и изключително ефективна безжична прахосмукачка с роботизирана четка, създадена за да улесни вашето ежедневие. Тази прахосмукачка е идеалният избор за всеки, който търси удобство и ефективност в почистването на дома. С нея няма да се налага вече да се борите с объркани кабели или тежки уреди, тъй като тя е изключително лека и удобна за работа. Основните й характеристики включват роботизирана четка, която осигурява перфектно почистване на всякакви повърхности, от подове до килими. HEPA филтър, който задържа и най-малките прахови частици и алергени, гарантирайки по-чист въздух във вашето жилище. Мощност от 160 вата, която осигурява ефективно почистване дори на по-труднодостъпни места. Различни функции на допир, които правят работата с не още по-удобна и интуитивна. Тази безжична прахосмукачка, с роботизирана четка, е невероятно предложение за перфектното решение за вашия дом. С нея ще спестите време и усилия, а резултатът ще бъде безупречно чистота във всеки ъгъл на вашия дом. Не се колебайте да я изпробвате и да се убедите сами в нейната ефективност.